Здравейте, пичове и добре в това видео! Днес е специален ден, защото ще изберем тримата победители от промоционалната ни кампания с Logitech. Може би някои от вас вече са попадали на рекламата ни в социалните мрежи и знаят за този giveaway. А тези, които не знаят, може би е добра идея в момента да се абонират, да цъкнат към банката и да ни последват навсякъде в социалните мрежи, за да не изпускат подобни игри. Както и да е, кампанията тече още от декември месец и всеки, който е закупил един от над 60 промо продукта на Logitech, участва в играта и има шанс да спечели. Какво има шанс да спечели обаче? 3 iPhone 14. Важно е да уточним, че за да участвате трябва да сте над 18 или да имате родител с който да можем да се свържем. Съжалявам, Спайдърмен и Батман, просто такива са правилата. С печелившите ще се свържем по телефон и имейл адрес от поръчката им. Чакайте сега така, да ги понаместя телефоните преди да изтеглим победителите. В момента сме в random.org на телефона. Няма да лошо да пусна и скрин рекординг, за да го виждате на екрана си през цялото време. Тук сме въвели броят на нашите участници, а тези цифрички отговарят на една от поръчките, които имаме на сайта, така че ще изчакаме колегите да ми кажат кой номер на коя поръчка отговаря и кой е печелившия. Добре, искаше ми се да има някакви имена, които тук да се разбъркват или цифрички, но за съжаление просто ще трябва да натисна Generate и да изберем един от победителите. И първият победител, който ще спечели iPhone 14 в Midnight цвят, нека да бъде в Midnight първият победител, да, точно така това е Midnight, е номер 88. Юан Честито на Йоан Перник, той е първият печеливш, който печели iPhone 14 в Midnight. цвят. тук ще го заделим, за да изберем и следващите победители. За съжаление не можем да споделим повече информация за печелившите заради GDPR, но ще се свържим с тях по имейл и телефона, които са ни оставили в поръчката, която са направили. Така, следващия победител е номер 103. Чакам отговор от колегите. Честито на Санислав от София, той ще спечели, само секунда да съм сигурен, iPhone 14 Starlight. Нека и него да го отделим в страни. Оп. И сега остана само от цвета на iPhone 14, който отива при... номер 85. Антон и последният печеливш е Антон от Варна. Честито на печелившите, колегите ще се свържат с вас в най-скоро време и ще можете да получите наградите си. Това ще бъде всичко от нас за тази игра, за да не изпускате още такива готини giveaway и игри. Не забравяйте ни поседате навсякъде в социалните мрежи, YouTube, Facebook, TikTok, различните ни канали, Laptop BG, SmartphoneBG, BG и най-вече да натиснете камбанката, защото YouTube не винаги праща известия, а някой от вас може би също би искал спечели iPhone. Чао и до нови срещи. Аз бях Боби и за мен беше наистина доста вълнуващо да изтегля победителите за тези телефони.